Здравейте хора, това е моят приятел Марти, аз му създавам канал и ние отиваме на плуване. Да. Чакай. И ще плуваме заедно, но няма да снимаме в басейна, няма да снимаме. Не позволяват. Да, защото да ни изпуснем телефона. И аз имам телефон и таблет, майки, ама не си го нося. И сега ще ходим на плуване. Може да ни видите, ние сме при Веско, може да ни видите. И първо оставете един лайк на неговото видео. Ма ти трябва почти да се снимаш. Добре. Сега кажи нещо. Ми какво? Добре, дай. И ние сега отиваме точно в 5:30. Ако си тръгвате, просто ни кажете здрасти. Може ли да ми подпишеш това? Банскет. И ние сега сме в лимузина. В голямата лимузина. Не е лимузина, да. Джипка, БМВ, нали? Да, БМВ. И това е. Щом излизаме, ще направим едно клипче навънка. И това е. Чао хора! Чао!